Това е написано за знак на почит към първия ръководител на банда Рецепт, към първия човек, който така спонсорира ги, естествено да отидат някъде. Нали така беше сигурно? Моля? Да. Хората отиват, свират си някъде там далече, с едно на 2000 км и изведнъж се окача на окините. Така че, затова му посещават парчето Съна на бич, нали момчета на плажа. Пече се там момчета на плажа. Яската е станал голям трезвеник, ти си вода да видят глупостия количка. Разбира се, на здраве по случая. Ето тук мога да кажа на първия ред на здраве. На здраве всички. Now I'm crying for the sacrifice. Don't be the sound of my